Днес ще разгледаме основният процес при присаждането на дини, след като присадника и подложката са вече отгледани и готови. Преди да започне присаждането на присадника към подложката, трябва да се уверим, че и двете растения са в оптимално състояние. При присадника височината на хипокотила трябва да е в границите между 5 и 6,5 см. За подложката височината може да варира между 2,5 и 4 см. При присадника първият лист трябва да варира между 1,5 и 2 см, докато при подложката той трябва да е с размери от 1 до 1,5 см. Важно е да се отбележи, че при безсеменните дини първият лист на подложката трябва да е поне 1,2 см. Присадника и подложката трябва да са в пълен тургор и листата им да са сухи. След като се уверим, че са в оптимално състояние, започва и подготовката им за присаждане. Започваме с подложката. Коренът на подложката се почиства добре, като се оставя много малка част от върха на корена, около 1-2 мм. При подложки тип ладженария е препоръчително да се оставят 2 до 3 мм. През зимата растежът на корената е по-бавен, затова може да се остави по-голям връх и повече бяла част в сравнение с лятото. Трябва да се внимава. Ако се оставят по-дълги корени, това ще забави периода на разсаждане. Същинските листа и пъпките на междувъзлията на подложката се почистват изцяло. Стъблото на подложката се подрязва диагонално, като се премахва едно от котиледонните листа, заедно с растежния връх. Внимава се да не се нарани другото котиледонно листо. При оптимално състояние на подложката няма да има видима дупка при отрязаната част на стъблото. Тя ще е видима, ако е преминал подходящият период за присаждане. Дори и при поява на дупка в средата, ако 6 проводящи цеви са свежо-зелени, присаждането може да е успешно. При поява на бели въжеобразни нишки или вдървесявания е по-добре да бракуваме тези подложки. След като подложките са готови, започваме и с подготовката на присадниците. При подрязване на присадника, разстоянието между котиледонните листа и последната точка в напречното рязане на стъблото трябва да е между 2 и 2,2 см. Ако хипокотила е елипсовиден, последната точка на напречното рязане трябва да е на 2,5 см от котиледона. При такъв тип присадници, по-широката част от хипокотила е в една посока с котиледонните листа. По този начин след присаждане, котиледоните на подложката и присадника застават един над друг. При напречно рязане от 2,5 см се избягва контакт между котиледонните листа на подложката и присадника. Ако хипокотила на присадника е объл, тип Кринсън, достатъчно са 2 см между котиледонните листа и последната точка на напречното рязане. За да се постигне добро подравняване между присадника и подложката, е необходимо достатъчна площ в напречното рязане. По време на присаждането, дебелината на стъблото на подложката и присадника трябва да са максимално близки. Подложката и присадника се закрепят внимателно с щипки, като се цели максимално подравняване на напречните разрези. Двете крила на щипката трябва здраво да притискат напречните разрези един към друг. Щипките трябва да имат идентичен контакт с двете растения. След присаждане, разсадите се поставят в табли. Подложката се засажда на дълбочина от 2 до 2,5 см до котиледона. Важно е стъблото да е в пълен контакт с торфа, за да се осигури бързо и здравословно поникване на корените. Оптималната височина на хипокотила на присаденото растение е от 3 до 3,5 см над субстратната повърхност. Височината на присадения разсад в таблата трябва да е идентичен, за да се избегне конкуренция между растенията. Котиледонните листа на подложките трябва да са в една посока, за да се избегне контакт между растенията и риск от заразяване и нараняване. След присаждането на растенията и поставянето им в табли, започва и последният етап по захващане и оздравяване. В следващия епизод ще видите технологията за прихващане и оздравяване на разсадите дини. За повече информация посетете Syngenta.bg.